Смятам, че едни от най-важните неща за успешен бизнес, това е добронамереност и емпатия, а по-точно това е да разбираш какво от другия има нужда, да влезеш в неговите обувки, да видиш неговия интерес и така някакси по-лесно и по-устойчиво се случват и твоите неща. Друг важен момент това е да имаш гъвкавост и приемственост. Да, дисциплината и постоянството са важни в бизнеса, но понякога ти се налага да стъпиш крачка назад, да се съобразиш с обстоятелствата около тебе, не на всяка цена да се бориш срещу това, което не можеш да промениш. И това също понякога се случва по-добре за дадена ситуация. И разбира се, това е в разрез с първата визия, която си имал, но независимо от това е по-добре да оставиш нещата да се случват по най-добрия начин. Смятам, че интуицията е важен фактор. Знанията и уменията са много важни качества за професионализма, но пък понякога това, което виждаш и това, което чуваш, не е това, което е важно за тебе. Усещането, да можеш да усетиш и да почувстваш ситуацията е понякога по-важен критерий и по-важен условие за развитието на бизнеса. Смелост и провокативност е следващото, според мен, е условие за успех. На мен много често ми се случват тези неща, да промениш статуквото, да не се страхуваш, да влезеш в едни нови и чужди територии. И не на последно място, но аз така се случи, че го казвам, това е вярата, а именно понякога, когато да скочиш и да търсиш по време на полета да изгради своите крила, тогава се получава. Необходима е вяра и надежда във всичко, с което се занимаваш и с което искаш да постигнеш, за да можеш да осъществиш своите мечти.